Днес що ти ли си избираш учителя по физическо? Няма как да си учител, бе, човек. И как ще няма как, бе? Ти учител ли искаш да си, бе? Еми да, учител по физическо. Искаш да станеш учител. Такава ми е професията, какво искаш? Ама за какво трябва да ставаш учител? Защото такава ми е професията. Ей, Не значи, май, за каквото нали учиш. дипломат се дава. Ама не значи, че за каквото учиш задължително това трябва да правиш. Аз съм се записал такова да учител да стана такъв. Ти си от бата ти. Що бе, екстра си, даско по физическо е лесно. Пак взимаш някакви, какво? Взимаш някаква минимална заплата. Ти можеш от друго место да си изкарваш. Как? Това да ти е допълнително. Си измисляш как бе, окей. време, За какво ти е тази глава? Да, бе, учител по физическо нищо не прави по цял ден, аз мога да си цъкам. Защо такова? Само тям фърлям им топката и викам играйте си, деца и това е. Дето мрази. Как не ставате така практики учители по физическо? Да, бе. Да. Какво става в рейса? Имах една кола и една и електронната цигара. И той изведнъж цепи удара спирачка. Тя като фръкнаха 10 седалки напред и аз ставам и почвам да ги гоня. Добре, че още не се беше напълнил с хора. И Кое кои да си ги взе? цъкна са? Дето виж, последното. Да има какво ще стане. Yes. Сега ще трябва да трепеш някакъв друг керев, сигурно. Franklin, Lester, dog. Man, we need to talk. I got a problem I need your help with. На кой му се обади? Man, actually, На Лестър. Кой е man, това, we бе? all То got a май problem хакера. you can help us with. Calm down, all right? Come to my house. All right, То гледах на светофарите. Бе. Сега ще вода. Сега ще видиш, устай. Бати, колата, тази задната, не е ли по-луда? Къде е този Лестър? Къде живее? То трябва да ти оградено, бе. На картата трябва да ти премига едно. Его лъто. Къде бе? Долу в десно, под зелената под тревата, това знака. Това ли бе? Да. Газ. Курва. Това много да коли. Blackberry. С волан, представяш си? О, то може да се свържи сигурно. Ще има Хине. върти ги вреко. Аз съм играл много пъти с волан, на Need for Speed. Аз съм играл, ма е тъпо. Да ти кажа честно. На GTA като че е яко, бе. Да, ако колата се управлява хубаво. Бе, колко има, бе? Една миля. Не ползвай спирачка.